Явай. Изпутна си портфела. Благодаря. Забравяш. Благодаря. Аз съм Мария, приятно ми е. Аз съм Християн, приятно ми е. Може ли инстаграма ти? Да, ето. Благодаря. Моля, чао. Чао. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Честит ни първи месец. Мерси на теб. Имам подарък за теб. Много е красиво, Заповядай. благодаря. Какво прави вчера вечерта, че не можехме да се видим? Ами... Нашите ме помолиха да им помогнем с разни работи. Ми добре. Oh, just a little bit wrong. Oh, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say, and I've been known to give my all. Взел съм ти един подарък. О, какъв е той? Гривничка. Благодаря. Много е хубава. Ще я сложа след малко. Ало! Ало. Здрасти! Човек, няма да повярваш какво се случи. Запознах се с едно много готино момче. Еми, бяхме на Луна парка и аз му дадох инстаграма си. Да. Чакай, че ме викат. Трябва да затварям, айде. О, сестра ми, за какво се оправяш толкова много? Ще излизам с гаджето. Какво? Защо не си ми казал, че имаш гадже? От кога излизате? Месец. Я, може ли да ви е снимка? Ето го. Това е моето гадже! Не, това е моето гадже. Моето гадже! Тапаналка, това е моето гадже. Мой. 5 hours later. Няма смисъл да се караме за него. Така е, то глупак. Нека му го върнем. Как ще стане това? Сега ще видиш. Добре. О, здрасти. Това е за теб. Добре ли си днеска? Да. Да, и аз съм перфектен. Ами аз мога да обясня. Аз мога да обясня. Не знам как мога да натъпам човек. Само си леваш. Искам се и ми помена нормално училищно такова. Не, аз с него. От смеша ще ви бъда, ще стана настрашен. Аз лети на теб. Кой това го снимах? Не дайте! Идиот! Три, две, едно. Покажете се, бе! Едно. О,
За по... Едно. Това мое.